към темите в Бизнес Старт. Чувствително повишение на цените на суровините в Централна и Източна Европа. Какви са факторите за това увеличение и какво ще бъде влиянието, какви ще бъдат последиците от него? Коментираме с Пламен Димитров, управител на Кофас България. Здравейте и добре дошли, господин Димитров. Здравейте и благодаря за поканата. И ние благодарим за вашето участие. Нека да отбележим, че това е статистика от проучване, което е направено от Кофас Централна и Източна Европа. Малко повече от вас като подробности за самото проучване, самите данни, какво показва, какви са прогнозите, очакванията. С две думи, това, което очакваме, е цените да продължават да растат, поне до средата на следващата година. Обосновано е от доста фактори. Със сигурност до този момент не сме ставали свидетели на такъв рязък скок в цените на някои суровини, на енергоносителите, каквото беше през последната година. И не очакваме това да се прекрати поне до средата на следващата. Това, разбира се, води след себе си много проблеми и за бизнеса, и за крайния потребител. Те са свързани, разбира се, но все пак ги определям като два различни проблема. При повечето производствени компании, които имат енергоемки производства, вече има натиск по три от критериите. Въобще една компания, за да може да бъде успешна, трябва да има търсене на нейния продукт. На първо място трябва да има работната сила като фактор и енергоносителите. И в момента имаме и цената на суровините въобще. Имаме натиск в два от тези фактора много сериозни. И се получава ефекта на снежната топка. Увеличават се цените, което автоматично увеличава натиска върху бизнеса за заплащане. Само че в момента, в който бизнеса има натиск и като суровини, има натиск и като енергоносители и накрая идва натиска и в заплатите, а не може да се предаде автоматично това на крайния потребител и доста от компаниите вече изпитват сериозни затруднения в планирането повече от седмица напред. Факти са и го виждаме с очите си как компании вече включват и изключват машините си в зависимост от това кога могат да се доберат до малко по-нисък ток и могат да викат своите служители в 2 часа през нощта, защото по този начин само могат да излезат сметките. Това е страна на производствените компании. От другата страна са хората. И всеки вече по джоба се вижда увеличението на цените през последната година за това, което плаща ежедневно. Инфлацията включва в себе си няколко неща в България, са три основни. На първо място с най-голям дял е транспорта, на второ място са храните и на трето място енергоносителите. И по-скоро енергоносителите са на второ място. Но въпросът, това са трите основни фактора, които носят инфлация в себе си. И нещо, което не го пише никъде тук и е много важно, там, където пазаруваме, ние крайните потребители пазаруваме, имаме, го правим от големите вериги. Повечето от големите вериги са сключили се предоговарят със своите доставчици веднъж годишно, в началото на годината. Или до този момент дори забелязваме едно изкуствено задържане на част от цените, просто защото доставчиците не могат, нямат право да предоговорят цените с големите вериги. Или едно сериозно покачване очакваме в началото на 2022 година, точно защото вече няма как големите вериги да не приемат повишението на цените, което е напълно нормално, тъй като всички борси са с по-високи цени. С колко са се повишили цените? Въпрос, който като официална статистика е някъде около 10%. Мисля, че са доста повече обаче. И като в разговори, и като потребител мога да го потвърдя. И, за съжаление, не очакваме и нещо по-различно като тенденция, поне до средата на следващата година. За България какво казва статистиката по отношение на това чувствително увеличение на цените? Ако го погледнем в една година назад, 15% е, може би, цифрата. Доста изглежда повече от това, което е написано, но реалността е такава. И освен това не искам да искам да включа и това очаквано повишение, което ще стане в началото на следващата година. Горе-долу, може ли да говорим в цифри за началото на следващата година? Какво се очаква като цифри? Точната цифра не бих се ангажирал, защото от тук нататък е въпрос на преговори между производители, търговци и ритейл веригите. Колко те ще могат да поемат, дали ще се отрази това на качеството, дали крайният потребител ще може да поеме по-високата цена,
места, в които ние нямаме толкова опит в интерес на истината. Толкова волатилна година, каквато беше миналата по отношение на цените като ръстове, ние последните 20 години просто не помним. Това е една изключителна година, тази, която преминава в момента, от гледна точка на предвидимост, от гледна точка на ръстове. Абсолютно неочаквани също така. Преди една година, ако си бяхме говорили, нямаше да кажа, че ще има такъв ръст, какъвто видяхме в последните 12 месеца. Каква е реалността в останалите страни от Централна и Източна Европа? Общо взето сме на едно ниво. Централна и Източна Европа върви като един общ влак, ако мога така да кажа. Хубавото е, че ние се възстановяваме и работим по-добре от Западна Европа. Има една голяма причина за това и нарушените доставки от далечен изток, които ние бяхме толкова свикнали в последните години да може да пазаруваме от Китай буквално след една седмица да бъде на вратата ни, вече го няма, просто го няма. И тук пак идва това, което говорихме преди малко. Транспорта, цената му е в небето. Нарушените доставки или няма как ние да... Няма как да очакваме да се случи нещо, което да бъде в положителен аспект. Както хората очакват, спираме, свършва с увеличението на заплатите. Няма вече да го има това, което тук нататък било, каквото било, за съжаление, поне още 6 месеца напред, ще виждаме това, което виждахме 12 месеца назад. Споменахте и ритейл сектора. Тенденциите какви са за него? Какво очертават? И какви са към момента предизвикателствата за ритейл сектора? Ритейл сектора трябва със сигурност да се справи с увеличените цени и прехвърлянето към крайния потребител. Нещо, което не му се е налагало до този момент да прави, но ще трябва да направи. Виждаме цялата икономика, виждаме едни много повишени обороти. Или няма вече компания, която няма повишен оборот спрямо миналата година. Но по отношение на профитабилността е много по-ниска тази година. Просто защото натиска в суровини, енергоносители, работни заплати изтъняват маржовете и дори като абсолютна сума може да имаме 50% нагоре като обороти, а печалбата да бъде много по-ниска в абсолютна сума, не като процент от миналата година. Какви производства и компании са най-силно засегнати от повишаването на цените на суровините? Енергозависимите компании, тези, чието производства са силно зависими от цената на енергията. Това са най-проблемните компании в момента и това води естествено след себе си и притесненията от бъдещото качество на разплащане между компаниите. Казахте, че в следващите 6 месеца ще наблюдаваме това, което сме наблюдавали през изминалите 12 месеца. След това? След това се надяваме да има успокоение. На цените те в крайна сметка трябва да стигнат някакъв връх. Няма как да продължава това завинаги. Ние и сега виждаме някакви корекции, така че считаме, че ще има едно нормализиране след средата на следващата година. Добре. Казахме и за прогнозите за България. Като цяло, какво показват глобалните тенденции по отношение, тъй като този проблем не е само свързан с... Тоест не се отнася само за страните от Централна и Източна Европа. Не се отнася само за Централна и Източна Европа. Преди малко исках да кажа, но се тръгнах в друга посока. Западна Европа в момента се развива с по-бавни темпове, отколкото Централна и Източна Европа. Нещо, което ни радва, защото се възползваме от това, че част от производствата, които бяха в далечен изток, дойдоха при нас. И трябваше вече да бъдем по-големите потребители в света, трябваше да се прехвърлят към по-флексибилни решения за собствените производства. Т.е. по-малки наброи, но по-бързи решения. И част от... И ние сме естествения избор за такъв тип производства. Част от производствата, които бяха там, в далечен изток, в момента вече ги виждаме в Централна и Източна Европа. Това е един от основните двигатели, които ни прави по-бързи, с по-бързи темпове да се развиваме от Западна Европа. Могат ли в такъв случай компаниите сега да реагират и да трансформират по някакъв начин своето производство, за да оцелеят в тази реалност? Те реагират буквално, сигурно мога да кажа, ежечасно до такава степен. Тази непредвидимост и възможността да планираш
няколко седмици напред цената на суровините и цената на тока прави изключително изобретателни хора. Така с примера преди малко, който дадох за включване и изключване на машините, търсене на поддоставчици, които до този момент никой не е мислил за тях. Въобще по голяма степен се разместват пластовете, които бяхме свикнали в този период на относително спокойствие, един 10 годишен от предишната криза до сегашната, когато хората можеха да предвиждат поне година, две напред, в момента това е абсолютно невъзможно. Мерките, които могат да бъдат предприяти за да се стигнат до нормализиране на ситуацията? Първо, ситуацията вече се нормализира до някаква степен. Като казвам нормализира, не сме в опашката, но вече не е това, което беше преди предишните 12 месеца. Казвам го от гледна точка на това, че изхвърлянето или тези хеликоптерни пари, които всички видяхме, че се изляха, показва по-скоро една фалшива ликвидност в компаниите и разплащанията и платежната култура се повиши. Нещо, което мога да кажа и го виждам, е в момента, че платежната култура и разплащанията се удължават и се нарушава. И нашия бизнес е изцяло в тази посока да следим разплащанията между компаниите. Мога да кажа, че за последния месец те са на предкризисни нива. А те след кризисните нива всъщност станаха по-добри заради огромната ликвидност, която се изля на пазара. Нещо, което означава нормализиране на бизнеса. То е нормално да бъде. Така, ние десетки години сме живяли с някакви проблеми при разплащането и е ненормално те да отсъстват, което се случваше всъщност последните 12 месеца и повече. Добре, нека да завършим с един въпрос, който касае и политическата ни обстановка в страната, тъй като днес започват консултациите при президента Румен Радев с политическите формации и партии. Какво можем да очакваме за икономиката ни от предстоящата евентуалната бъдеща власт? Аз и като ръководител на компания и като граждани на България, искрено желая успех в тези преговори. Много имаме нужда от правителство, изключително, защото няма как да имаме положително развитие без участието на държавата в близките месеци, без точен ясен бюджет, въобще без политики, които да са разписани и да се следват. Така че аз съм оптимист, мисля, че ще ги има и след като ги има бизнеса, какво иска бизнеса, държавата да не му пречи. И това, което искам и да пожелавам на следващото правителство, да не пречи на бизнеса да се развива и както виждам, това е, което той иска. Много благодаря за гостуването. И аз благодаря. Пламен Димитров, управител на Кофас България.